Дрисло. Епизод 2. Бях на фризьор. Сега отивам за чест. Не запазих чест преди болницата за днес. Браво, бе! Излезнах си от болницата. Сега вие идвате значи тук на моя час. Че аз трябва да се встригам. Гледай какво си. Гледай, рушавяк. Так, стане, ще ти става. И аре, седи. Да закона разруша, бе. Абе, стига си ме разруша, бе. Тук са, нали? Сега ще пръщи. Не ми дърпайте како сада. Ааа! Бой, но само че си махне боята. Аз тук боя нещо ми се хареса. И за малко правите питнана. Вече по-добре. Трябва да се реша. Мамо, много си красива. Изчерстваних прическата. Трябва да ходи да личня лекар. Здравейте, в болницата обадих, че не трябва да идвате да ви махам гипс. Да, тук видя с хаксата в кафя, да ми харесва. Сега, какво ще правите с моя гипс? Ще го махате. Да боля, бе! Съм пак на фризьор, че това не ми харесва. Най-сетне хубава прическа. Сега обаче искам да ме бъде с... Мамо се върна! Мама! Кой името? Да бъде гадите, не. Ходиш по един дюнер. Мама, нямам пари. Че тук пари не се намират. Значи 20 стинки, 21 стинки, 23 стинки, дет ми падна на мята 5 ля. Айде, 25 ля и 23 стинки. Айде, ходи си купаш дума. Здрасти, какво желаете? Това е тази женска прическа, бе, пич. Не ли харесваш прическа, тук си я разруша. Не ми хареса, бе, тя женска. Стей. Айде, дай парите за джунара. Чули, бе. Къде си искам джунара? Аз тебе те познавам, бе, ти си редовен клиент. Това е все обичайното. Айде. И че бели косми ми штракнаха. Ари, давай, че бели косми ми штракнаха, докато те чакам. Нави още 5 ля. Дай ми джунара. Сам сокче. Любимото ми някакъв. Пачката пя.
Срами се.